Общо взето, докато се вълнуваме от това, което се случва на жълтите павета, ние българите тук, европейците са вперили поглед към едно място с червена настилка, именно тенис кортовете на престижния турнир Уимбълдън. Нашата гордост, Григор Димитров и Цвети Пиронкова уверено пробиват път нагоре, стискаме им палци. Пътят към първите места в ранглистите е в мечтите и в стремежите и в така стъпките и на следващата ни гостенка, която от дете е посветила почти всяка своя минута на спорта. Наш гост сега е тенисистката Сесил Каратанчева, която се състезава за Казахстан, но в момента си е вкъщи у дома и е наш гост. Здравей! Здравейте. Ти току-що се върна от Лондон, където беше стигна до последния кръг на квалификациите за Уимбълдън. Доволна ли си от представянето си? Доволен. Един спортист да го пита дали е доволен, той винаги ще каже, че никога не е доволен. Определено не съм доволна. Мисля, че в момента съм във форма и можеше да се представя малко по-добре. Според тебе, какво ти липсва от елементи във формата, с които да кажа? Технически термини форхенд бехи, но смятам, че като цяло все още опит така за тези две години, които пропуснах. Все още наваксвам, още мачове, още трябва да се изтренирам, още труд да положа, още пот да се излее и след това да се чакат още по-големи резултати. Къде отиваш от тук? Вчера си се прибрал от Лондон, но ще останеш ли известно време в България? Ами, седмица някъде, мисля за два дена да отида на море, което е много. И след това... Много? Много е, да. Цели два дни почивка? Цели два дни почивка. Не се случва много често. И след това пак заминавам за турнири. Наистина ли въобще не почиваш? Почивам, но море. Миналата година не можах да стигна до море. Така ли? Да, до нашето хубаво море не ми остана време и затова така тази година два дена съм решила да отида. Кога ти беше последната почивка? Последната почивка ми беше, може би, миналата година, ноември месец, две седмици, в края на сезона. А как успяваш да починиш, когато имаш, наистина, толкова малко време? Какво по-напред да направиш, за да починиш? Общо взето е какво по-напред да направиш, но стремиш се да си починеш колкото можеш повече. Но възстановяването също е важно, защото в почивката трябва да е активна, не може да се разложиш напълно, колкото и да ми се иска. Затова ще е активна почивка. Тоест да разбирам, че ти ще отидеш за два дни до морето, което го бориш за почивка, но всъщност ще продължаваш да си тренираш. Леко джогинг. Да, леко джогинг на плажа, малко фитнес, плуване и така. И след това обратно пак на корта. Кой те придружава при пътуванията ти? Общо взето почти винаги баща ми. Той ми е треньор, той се занимава с мене. На него му късам нервите и така. А той твоите къса ли? То няма както. Да, защото точно за това се замисли, нещата обикновено са взаимни. Взаимна е връзката, да. Късаме си ги взаимно, но пък за сметка на това имаме резултати взаимно. Затова така толкова време вече тази връзка успява да прогресира и все пак да носи някакъв резултат, малко или много. Все още се държиме. За какво успявате да се пресрещнете като гледни точки? Ние двамата сме много силни характери, така много индивидуални и обикновено несъгласията ни са въпрос на кой какво мнение има за дадени неща. Той си мисли, че неговото мнение е най-доброто, моето. Например, по някой път много глупави работи. Просто наистина много глупави. Тип дреболи. Дреболи, да. Например, аз на тренировка искам да се работи върху едно, той иска да се работи върху друго, но аз казвам, че това е по-важно, той казва не, че това е по-важно и там се започва един спор за това, кое е по-важно да се работи, което за мен е много дребно, но не се случва много често, слава Богу. Така измислили сме си един добър стереотип на работа, професионален и добре, но тръгнем ли да се караме, една сграда може да срутиме от основите, без никакъв проблем. А по отношение на ласкателството, той позволява ли си да те ласкае, да те окуражава често и те държи в железна дисциплина? Все пак каза си, живот и здраве на 24, ще ставам тая година дисциплината. Да, държим е дисциплинирано, то и аз трябва да се държа дисциплинирано, все пак и от мене си зависи. Но да ме ласкае, не, той е последният човек, който ще ме ласкае. Той е много, много критичен, винаги е недоволен, но това винаги съм си мислила, че позитивно е в кръга на това да ме амбицира и да ме бута така, аз да съм амбициозна. А не те ли потиска се пак понякога, по някакъв начин, защото взето всяко дете би искало да получи похвал от родителя си. Както аз съм в студиото, но деси никога също, както бащата не ми бяха. Видях. Аз съм ти родител, Сашо. Има известна работа. Данъс ми треньор по журналистика. Видях как те юркат преди малко. Какво да ви кажа? То е
Да, има го този момент, някакъв път да искаш, но пък за сметка на това, затова измислен шопинга. Когато нещата не върват, отиваме в мола и опитваме да ги оправим, както се казва, да се самозарадваме. Така ли се лекуваш? Не, но напоследък, защото виждаме, че кризата е насякъде, не само в България, тя е интернационална, затова всички сме си свили и така кисийките и касичката, пресенция пълниме, но общо взето, когато имам възможност, да, гледам така да си отпусна душата. Ама какво обичаш да пазаруваш? Не, защото имаш шопинг маниачки, които са си тематични, примерно чанти, обувки или ти си обувки. Да, признавам си сега в сърцето обувки. Колко имаш, бориш ли си ги? Не, чак да ги броя, не съм такава маниачка са, не съм. Ориентирай ни, десетки, стотици. Къде стотици? Кой мащаб си? А, има хора с колекции от по стотици. Не. Верно, че ти си едва на 24, имаш време да се развиваш, но... Не, толкова надалече не съм стигнала, не. Изобщо не съм ги броила в никакъв случай. Не съм съвсем в рамките на нормалното, но просто ми достави удоволствие. Наистина обувките така са ми женска слабост. Момиче, преди прожите си говорите за шопинг и за тези обувки, аз навърна само много малко темата. Зато да попитам, коя е последната добра дума, която се чула от баща си? Баща ми. Да, наистина добра дума, която те топли така в студените дни. Ми, не знам, вчера самолет успях да реша някакво думи от кръстосовиците. Той ми каза, ей, дъжте, колко умна си станала. Това, нали, вградила шегата, предполагам, обаче, да. Той има много тънко чувство за хумор. Между другото, аз за последно, така лично аз се вгледах във вашите отношения през медиите, преди няколко години, когато избухна този скандал, в който замесихте името на бившия премиер Бойко Борисов. За зрителите напомням, тогава ставаше въпрос, че ти твърдеше, че той отдавна някога ти изпращал SMS-и с сексуален подтик. Това нещо как се отрази на отношенията ви? Ами, принципно, наши отношенията ни тогава бяха обтегнати заради това, защото аз, когато това се случи първите така, нали, SMS-и, бях на 14.5. Не съм разбирала каква точно е тематиката и колко сериозни са нещата, но вече все пак се стурнили, така пораснах и след това ми случиха и други лични така драми и трагедии. Вече на 15.5, когато бях на Ролан Гарос за въпросните SMS-и, когато той продължи да пише и продължи, нали, така с доста неприлични покани за това да съм ходила в хотела му и така нататък, и то при положение, че съм придружена от родител. Аз бях тази, която казах на баща ми, вече имахме сблъсък там, нали, че според мен той трябва да каже, нали. За баща ти да каже. Ей, да той, за какво това, направи? Баща ми се обърни и каза, след като имаше разговор с въпросния човек, че може би е станала грешка. А защо? Може би за мен грешка... остана необяснимо, защо след като не сте решили и баща ти не е решил да реагира на момента, когато това се е случвало, защо години по-късно? Защото аз взех решението години по-късно. Защото аз тогава изказах мнение, все пак на 15.5 не съм била пълнолетна, нямах още такава смелост да... Нали, каквото са ми казали родителите и баща ми най-вече, това съм правила, естествено. Но не може години по-късно, когато, нали, да кажем, било е грешка. Примерно, приемаме, че е било грешка. Не може ти да сложиш баща ми на някакъв пост, нали, на академик, когато той беше сложен за директор на дружеството. И той всячески да се опитва това дружество да го развие и да го помогне. Той беше затънал в корупция. Значи това се дига телефона и му се казва, ела да подпишеш тук едни документи на един наш човек от ГЕРБ, няма да има търг за даден имот. Кой на кого дига телефона? На баща му се звъни и му се казва, сега няма да има търг за даден имот. Това не мога да говоря специфично за кой имот и къде, но академик имаше много имоти и така нататък и така нататък, и дружеството принципно базирано на имотите, които има, не би трябвало то да е в тази ситуация да е задължено и да изпадна пред. Да, но баща ти нямам спомен да е излязъл и да е казал, натискат ме да не си върша работата както напротив, трябва. А ти излизаш и казваш, имам SMS-и той, с... Напротив, той излезе преди това и каза, има официално, даже в прокуратурата си пусна, има официален доклад, който можете даже да го видите и да го прочетете. Но абсолютно никой не му обърна внимание, медиите обърнаха гръб, никой не поиска да каже какво е станало. И отделно, че след това те искаха да почнаха да го карат той да подписва документи с цел да го вкарат в затвора след това. Значи аз съм си мълчала толкова години. Не съм казала абсолютно нищо, но след това се гони вендета срещу него, защото той какво е виновен, че аз като дете съм отишла и съм споделила в крайна сметка. Той няма вина. Ти обвързваш двете неща. Еми, обвързвам ги, естествено, той ми е баща. Значи аз си мълча за нещо, да кажем, не казвам нищо, слушам баща ми и родителите ми, затова да не се каже нищо и да се, нали, да сме тихи, защото то е било грешка, нали, не искаме да си навличаме скандали и, нали, той е силният човек на деня.
Но в крайна сметка... Ма, нали след като ти си имала тази кореспонденция, така да я наречем, да. Баща ти е назначен на този пост. Т.е. очевидно отношенията там са били достатъчно добри, което не ми говори в стил някой да е търсил вендета заради тази размяна на SMS-и. Значи, това, че той взе поста, също няма съгласие от моя страна. Няма одобрение от моя страна. Аз казах и във въпросното интервю... Въпросът, че ми се стори, че ти твърдиш, че едва ли не бившите управляващи са тръгнали това да преследват бащата като опит за отмъщение заради това, че някога си назад във времето имало такъв тип кореспонденция. Да, абсолютно. Но не... логиката няма е следната. Няма логика. Да. Има логика, защото логиката е следната. Не може, когато ти изобщо си поддържал контакт с този човек толкова години, той да ти звънне буквално от синьото небе, да ти каже, виж какво, буквално ние знаем каква е ситуацията, но ела, ето, вземи този пост. Аз мисля, че ти ще можеш да помогнеш на дружеството. Баща ми е изключително гор човек. Той и сега, когато стават тия проблеми, той нито искал да се краде, напротив, той искаше да издигне това дружество, искаше да помогне. Не може ти да го сложиш там и след това абсолютно целенасочено ти да го караш той да върви по една пътека и да го корумпираш и да кара той да подписва неща и документи, защото ето сега изпълнителният му директор е в прокуратура и е следствен. Защо баща ми не е? Защото баща ми не е разписвал нищо и баща ми каза, че той няма да направи тези работи. Вие намерихте ли ги? Не си спомням. Намериха ли са тези SMS-и такива като материален носител? Те винаги, да могат да бъдат видяни. Винаги са намерили, но те се обърнаха ваши колеги от някои други медии и казаха, че тези SMS-и нищо, че ги има черно на бяло, всеки можел да ги напише, някой от охраната му можел да ги напише. И аз казах, добре, по телефона какво, взели са му брат близнак и са го пуснали той да говори по телефона, сигурно. Или са го клонирали, може би, и са му сложили негово копие, той да ми звъни. Виждали ли сте се след това? Не, не сме. Не сме се виждали. Не мисля, че ще има толкова много наглост. Не, света е малък. България принципно е малка, така е, но най-жалкото е, че в такива ситуации хората се обръщат и казват, ама тя е била, нали, бременна на 15 и един вид тя си го е търсила и сигурно е ходила и се е бутала, и ма той е такъв голям мъж, ама вижте го мъжкар, и то за какво всичките проблеми сега, защо хората са на улиците? Никой не си задава въпроса, защо всеки казва, ама това правителство е направило това, ама това правителство е направило това. Не е така. Кой докара хората до тази ситуация в момента? Да, и мое правителство преди, но какво тези 4 години, до какво докараха народа сега? До пълно отчаяние. Имаш ли мъж до себе си в момента? Не, нямам. Няма мъж до себе си. Мисля, че по-добре съм, отколкото зле придружена. Ами защо зле придружена? Той е скептично звучи. Не е скептично. Просто така сега с опита и с времето вече стигаш така до един извод, че... Звучиш като човек, който се е разочаровал. Да, от нещо. Сериозно. То така, автобиографията ми, като ми я погледнете, не е ли много разочароващо целият път, през който съм минала, за добро или за лошо. Но не съм разочарована, на 23 съм в крайна сметка. Живота е пред мене, кариерата ми е до мен, с мен, хванала съм се здраво за нея. Мога да гледам само позитивно напред и да се надявам за по-добро бъдеще. Но кое гадже ще трябва така на този интензитет на твоя работен да се съобразява, това непрекъснато пътуване? Ами, умно, мъдро. Такова, което според мен да знае цената на успеха, което и то да има своите собствени амбиции. И най-вече да се разбираме и да е добър, добродушен човек, защото аз крайна сметка мисля, че съм добър човек и съм изключително позитивна и ми трябва такъв човек до мен. За какво си мечтаеш? Много банално ще прозвучи, наистина, за едно по-добро време. За един може би така по-добър свят като цяло. Мечтая си за здраве, да не е толкова черно навсякъде, да не е толкова мизерията, да не е толкова много навсякъде. Защото психически е много мачкащо, накъдето и да се обърнеш и най-вече да се прибереш от дома. И България, защото това е моят дом, тук е семейство ми, тук съм отраснала, тук съм израснала и като човек, и като състезател, да се прибирам и да виждам как да сме толкова талантливи като народ и да сме имали толкова много успехи, и не само в спорта, и навсякъде, като цяло, като погледнем историята ни и да виждам как просто хората страдат и мизерстват. В момента ти се състезаваш за Казахстан. Да. Мечтаеш ли си някой ден да се състезаваш пак за България, да чуваш
българския химн, когато ти си спечелила нещо наистина голямо, направила си голяма стъпка в кариерата си? Казахстан, аз пак ще го кажа много пъти и за тези, които ни казват предателка и така нататък и така нататък. Казахстан дойде в един момент, когато аз бях, ако има една нула, аз бях на нулата минус нулата. Защо? Така под нея. Еми, защото бях наказана за все пак за две години, което, да. Пак не казвам, това са си мои лични проблеми. Аз никога не обвинявам и никога никой не съм обвинявал. Но въпреки това, нали, бях така в една лоша позиция. Трябваше да връщам всичко, което си е така по правило и по закон, нали, в нашата спортна федерация. Трябваше да върна всичко, което съм изкарала до този момент. Така че, когато Казахстан дойдох, аз като състезател и като професионалист бях в една позиция, в която аз наистина нямах друг избор. Трябваше да избирам или да остана националист и да си дава в България и да не мога да пътувам, или да приема ръката, която ми се подава от една държава, която е много стабилна и много добре осигурена финансово, която ми дава шанс да си стъпа аз обратно на краката като спортист и като човек. Вие също сте професионалисти и знаете, че ако утре някой дойде и ви каже, не може да си вършите работата, и малко или много национализма, и това ще наклони везната. Еми, разбира се, човек си търси щастието. Да, може така да се каже. Търси щастието, реализацията, да се докаже по някакъв начин. Благодаря ти, пожелаваме ти успех. Мерси много я за поканата. На добър час. Ще те следим. Мерси. Даже ще дойме да гледаме и на живо някакво. На Гришо и Цвети стискаш ли им палци? Предполагам, им стискаш. Естествено, че им стискам с Цвети. Българският тенис във възход ли е сега в тяхно лице? Ами, надявам се, че да. Мисля, че да. Но определено виждам, че много млади деца и така и спортисти ще се амбицират от тях, което така трябва да и бъде, защото спортистите са най-добрите, как да кажа, посланници. Да. Близки ли сте си? Да, с Цеци и доста. Мога да кажа, че така говориме си по-женски и с Гришо не толкова. Все пак той не е толкова често в България, но пък сметка на това баща му ме така се занимава с мен, когато бях по-малка и... Той си е с Шарапова близък сега вече. Да, чу за многото вицове, които му спряхата на момчето и на нея, но нека са щастливи в крайна сметка и все пак тя е голямо име в тенис. Тук ви ще помогна на нашето момче, го дръпне още по-нагоре. Благодаря ти още един път успех. Ние продължаваме напред.